Президентът ще издаде указ за свикване на Народното събрание, когато Държавен вестник обнародва имената на бъдещите депутати. Нямам никакво намерение да бавя. Редно е в обстановката, в която се намираме, час по-скоро да имаме яснота и надявам се стабилно, оперативно, редовно правителство. ГЕРБ ще предложи правителство. Въпреки малките му шансове, то да бъде подкрепено в следващия парламент. Спад на интереса към ваксината на AstraZeneca, възможно е тя да бъде изтеглена. По отношение на тези, които задължително желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca, това също ще го обсъдим и ще вземем решение. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. Седмица след вота въпросителните за бъдещото управление все още са много. ГЕРБ и БСП обявиха, че са готови да предложат кабинет. Най-голямата парламентарна група има и вариант за председател на парламента. Кои са имената, на които са се спрели обаче, все още не е известно. Президентът заяви, че изчаква преговорите между партиите и че предположенията за служебно правителство са спекулации от определени политически сили. Пред медиите Румен Радев каза, че ще издаде указ за свикване на Народното събрание, когато имената на бъдещите депутати бъдат обнародвани в Държавен вестник. Решението ще бъде публикувано утре, става ясно от сайта на Държавен вестник. Нека караме по ясно определена хронология според закона и конституцията. Нека видим обнародването на указа, на списъка от народни представители от страната в избирателна комисия. Съответно, ще взема решение и издавам указ за свикването. Оттам, разбира се, нямам никакво намерение да бавя. Редно е в обстановката, в която се намираме, час по-скоро да имаме яснота и надявам се стабилно, оперативно, редовно правителство. Нека видим дали ще има първо връщане на мандат, дали ще има второ връщане на мандат. Едва тогава ще говорим за трети. Благодаря ви. Имената на номинираните от ГЕРБ за премиер, министри и председател на Народното събрание ще бъдат обявени до дни. Още няма отговор дали Бойко Борисов отново ще е начало на правителство. В анализ на изборните резултати от ГЕРБ обявиха, че ще има промени в ръководството, но отново не посочиха имена. Победителят е един и това ГЕРБ коментираха за първи път след изборите в централата на партията. Според вицепремиерът Томислав Дончев, това е факт, въпреки горещото политическо лято, пандемията и опитите да бъдат омаскарени изборите. Като първа политическа сила, ние сме длъжни в името на доверието на тези 840 000 български граждани да предложим правителство. Да, въпреки малките му шансове, то да бъде подкрепено в следващия парламент. И ще предложим правителство не като политически знак, а правителство, което от ден първи би могло да работи, да решава проблемите. На въпрос кой ще бъде министър-председател в предлагания от тях кабинет, от ГЕРБ не дадоха еднозначен отговор. Лидера на партията победител трябва да си бъде кандидат за министър-председател. Толкова. Да предложиш за министър-председател някой различен от лидера на партията е малко ли много извънредно решение. То може да бъде за знак за това, че търсиш подкрепа, може да бъде знак и за друго. Че партията е жива, партията се обновява. От ГЕРБ казаха, че не са водили разговори с никоя друга партия, но припомниха опити за конструкции в предишни правителства, като на Беров и Орешарски, които не са били успешни. Не намират за удачни опитите да бъдат заобиколени. Повече от четвърт от българските избиратели отишли до урните, дадоха своят вот за ГЕРБ. И опитът ГЕРБ да бъде заобикален при съставянето на правителство може да доведе отново страната до криза. От ГЕРБ не отрекоха, че ще има промени в ръководството на партията и те нямало да бъдат само фасадни. И промени ще има. И персонални, и структурни, и по начина, по който общуваме с хората. В партията на Борисов не се притесняват от служебен кабинет, но не намират политическия реваншизъм за добра технология. Очевидно е неговото желание да състави служебен кабинет. То просто извира от всяка пора на президентското тяло. От ГЕРБ казват, че биха били полезни и в опозиция. Готови са и на предсрочни избори. Ние сме готови, разбира се, но не съм убедена, че това ще е добре за България, че ние сме готови за всякакви варианти. Ние сме сериозна партия,
вече с достатъчно традиции, с много широк експертен потенциал, така че ние сме готови за всичко. Отсъствието на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов на брифинга беше обяснено със серия от разговори с международни партньори. Един от тях е бил с председателя на Европейската народна партия Манфред Вебер, който изрази учудване, че партии и членки на ЕНП се опитват да вкарат комунисти във властта през задния вход. Демократична България е готова също да реализира мандата, ако им бъде връчен. Може да подкрепи правителство на Има такъв народ, но само при ясни ангажименти за реформи и разписано споразумение. Не можем да отложим съдебната реформа, не можем да отложим рестарта на регулаторите, само защото някой е предложил правителство. Трябва да има ясни ангажименти, които са поети в парламента. От БСП и днес потвърдиха, че ще подкрепят правителство на Има такъв народ, но не на всяка цена. Ще поставят условията да се обединят за съдебна реформа, изборен кодекс и социални мерки. Георги Свиленски смята, че за смяната на модела Борисов е направена само първата крачка. Установяваме, че нашите избиратели искат промяна. Тази промяна може да стане с правителство. Тя с извънредни избори веднага не може да стане. Ако се стигне до връчване на мандат на тяхната партия, БСП ще предложи кабинет. Това са поискали структурите на партията след изборите. От днес отпаднаха част от мерките срещу COVID-19. Присъствено в училище се върнаха учениците от 1 до 4 клас. 2 седмици ще учат в класните стаи и 7, 8 и 10 клас. Ресторантите вече работят с по-голям капацитет и удължено работно време. От петък отварят големи търговски центрове и молове. Тогава ще заработят още казината и игралните зали, също с 50% от капацитета им. А здравните власти отчитат спад на интереса към ваксината на AstraZeneca. Ако тенденцията се задържи, тя ще бъде изтеглена от България. За възможно изтегляне на ваксината съобщи здравният министър Костадин Ангелов. В началото на следващия месец се очаква доставка на голямо количество РНК ваксини и тогава ще можем да избираме с какво да се ваксинираме. Символичен интересът към ваксината на AstraZeneca у нас, макар по думите на здравния министър, от медицинска гледна точка тя да е ефикасна. Ваксините ще бъдат изтеглени, ако няма никакъв интерес към тях, ще бъдат съхранявани в хладилниците на или на Булбио, или на регионалните здравни инспекции. И вече съгласно договорите, които имаме с подписани от Европейската комисия с фирмите-производители, ще преценим какво да правим с тях. До момента не сме унищожили нито една ваксина, не сме изхвърлили нито една ваксина, което е постижение. В следващите дни трябва да стане ясно как ще се процедира с хората, които имат поставена първа игла и какво трябва да направят тези, които искат да получат втора доза от ваксината на AstraZeneca. За сега няма общо европейско решение как да се процедира с ваксината, но по думите на Костадин Ангелов има предложение на португалския здравен министър да бъде прието AstraZeneca при хора под 60 годишна възраст да бъде ограничена. След консултации с експертни съвети ще се вземе решение как да се процедира с ваксината на AstraZeneca у нас. На тези, които задължително желаят да си поставят ваксината на AstraZeneca, това също ще го обсъдим и ще вземем решение дали това тяхно желание да бъде удовлетворявано, ако ваксината бъде спряна в съответната възрастова група. Колкото до проблемите с електронния регистър за записване на час за ваксина, в момента е възможна имунизацията само с оксфордската ваксина. В София от информационните РНК ваксини няма. До края на този месец ще информираме лицата за наличния вид ваксина в съответните ваксинационни центрове, за да не се получава така, че те отиват в центъра и там няма ваксината, която те предпочитат. Обмисля се алгоритъм, който да улесни личните лекари при получаването на ваксините от РЗИ-тата у нас, за да не се стига до опашки. На 16 април в България се очакват и първите 14 400 дози от четвъртата одобрена ваксина в Европейския съюз, тази на Янсен, а 10 дни по-късно още 24 000 дози. В училищата се върнаха учениците от 1 до 4 клас, както и част от големите 7, 8 и 10. По този начин общо 450 000 ученици в момента са на училище. С наближаването на изпитите обаче проблемите чукат на вратата. Притесненията на учители и ученици от Елиана Димитрова. Днес в училище след повече от 20 дни се върнаха децата от началния етап. При първокласниците всичко изглежда наред. Децата много се стараха, четат, пишат, така че ще завършим с успех годината. Вървели през гората двама другари. Преместваме се 10 класа нагоре. Тук обаче оптимизмът е отстъпил място на притеснението от националното външно оценяване след 10-ти клас. Според мен трябва да отпадне, тъй като по-голямата част от времето ние през 4-та година не сме го прекарали онлайн.
Според мен онлайн обучението не е достатъчно, за да ни подготви добре за този изпит. Миналата година, предишния випуск, не правиха матури, защото бяха онлайн много по-малко време, отколкото сега сме ние. Трябва да се вземе под предвид. За сега обаче просветният министър, въпреки настояванията на родители и омбудсмана, казва, че изпитите след 4 и 10 клас няма да отпаднат. Слизаме 3 класа надолу. В 7 клас има друга дилема – да се намали или не учебното съдържание, върху което се държат изпитите. Ние се движим по учебник, по български дори сме доста по-напред, става само вземем по литература и по математика сме където трябва да сме. Значи не ни остава много материал по математика. Тоест няма нужда да отпада от конспекта, не е изучен учебен материал, така да се каже. Ами не мисля, че трябва да отпада. Освен, че съм директор, аз съм и учител по български език и литература. Моето мнение е, че не трябва да отпада материал. Втора година редуваме онлайн с присъствено обучение. Ако се отхвърли материал, не виждам на какво ще се държат матурите, така че считам, че материала 7-ми клас и 12-ти клас трябва да бъде запасен. И още един проблем. 6-ти клас е ощетен. При първата ротация те не успяха да довършат присъственото си обучение. Сега ще са в трета група и ще се върнат на 17 май. Затова се появи предложение в училищата да се връщат не 3, а 4 випуска. Големи училища като нашето училище, допускането на повече випуски би ни затруднило да спазваме всички правила съобразно предпазване от COVID-19. В момента все още ситуацията не позволява, не е разумно да върнем всички ученици в училище. И двете крайни мнения, че не трябва да връщаме учениците в училище, другото, че трябва всички да върнем, са рискови, грешни бих казал, защото все още сме в пандемична ситуация. Министър Вълчев каза още, че с голяма доза вероятно следващата учебна година ще е присъствена заради вакцинирането. Както разбрахте от днес, вече работят и закритите части на заведенията, а от бранша се надяват да няма повече затваряния. Пандемията и несигурността демотивира персонала, а затварянията стрували скъпо, облокват се управители на заведения. Още от Карина Караниотова. Миналата година по това време столицата изглеждаше така. Не беше позволено дори да се сяда на пейки. Днес градът се е завърнал почти към нормалния си живот. Освен улиците и заведенията гъмжат от народ. Управителите се надяват пандемията да е към своя край. Хората са доста по-спокойни. Виждат, че ние всички се стараеме да положим всякакви мерки с дезинфектанти по всички маски. Всичките ни служители работят с маски, с ръкавици дори повечето от тях. По-голямата част от нашите служители са вакцинирани. В този ресторант отскоро предлагат и виртуално меню с QR код. Има много хора, които не искат да пипат. Нищо. Да. И му се кефят много. Съхраняването на всички професии, свързани с заведенията, в момента е приоритет на бранша. Те усещат, че това е несигурно място за работа и тази професия не им дава развитие. А това беше професия, която изграждаше характер във всеки млад човек. От заведенията се надяват скоро да отпаднат и изискванията за носене на маски, поне от сервитьорите и барманите. За да успее един сервитьор да ви впечатли вас, за да ви предложи правилна услуга, за да го разберете вие какво иска да ви каже. Много трудно през маската не може да му видите и лицето, усмивката. И в Пловдив надеждата на ресторантьорите е да няма повече затваряния. Голяма част от персонала вече се ориентираха в други браншове, поради това, че при нас няма сигурност. Не ни искат на други места, като разбира, че си от сервиза, всеки си казва след като отворят, той пак ще избяга, пак ще отида там и... Недостиг на персонал има и в моловете, които ще отворят на 16 април. При евентуално ново затваряне от Българската ритейл асоциация са готови и на протест. Още една тревожна тенденция в пандемията. Населението на България намалява всяка следваща година. В рамките на последната, българското население е намаляло с близо 35 000 души, отчита Националният статистически институт. През 2020 са се родили по-малко деца, спрямо от 2019. Новородените са 2452 по-малко. Стрелба в Париж. Един човек е убита, жена ранена пред частна болница в елитния 16-ти район на френската столица. Стрелецът е избягал, мотивите му се разследват. Властите изключват тероризъм. Говори се по-скоро за разчистване на сметки. Жертвата е починала вследствие на раните си. Пострадалата жена е от охраната на болницата. Евросъюзът наложи санкции срещу 8 силови ръководители на Иран заради кървавото потушаване на протестите през ноември 2019.
В отговор Иран заяви, че прекъсва всякакъв диалог и сътрудничество с Брюксел по човешките права, тероризма, наркотрафика и бежанците. Междувременно Техеран заплаши с отмъщение за нападението срещу подземния ядрен обект в Натанс, за което обвини Израел. Иран обяви, че главният извършител е установен и е в ход операция по задържане на виновните. Първите съобщения бяха за срив на електрозахранването. В Натанс наскоро бяха пуснати нови и модерни центрофуги. Пред Нью Йорк Таймс представители на американското разузнаване твърдят, че мощна експлозия е унищожила напълно независимата вътрешна електросистема, която захранва центрофугите. Обогатяването на уран може да се поднови най-малко след 9 месеца. В Съединените щати протести и бунт след ново убийство на чернокож от полицията. Инцидентът е станал в град Бруклин Сентър, северно от Минеаполис. Силите на реда използваха сълзотворен газ срещу демонстрантите и наложиха вечерен час. Атакувани са две полицейски коли. Съобщава се за вандалски прояви срещу магазини. Полицията призна, че техният служител неволно извадил срещу жертвата боен пистолет вместо електрошоков. Кметът на Бруклин Сентър призова за мирни протести. В града са изпратени части на Националната гвардия. Напрежението в Минеаполис е високо на фона на продължаващия процес в града срещу бившия полицай, обвинен за убийството на друг чернокож Джордж Флойд. Съдебната зала е едва на 16 км от мястото на последните вълнения. Очаква се обвинението да приключи изложението си и да започне защитата на обвиняемия Дерек Човин. У нас поредно бракониерско посегателство в Разградско. Два убити елена са открити през почивните дни край селата Благоево и Балкански. Това се случва близо две седмици, след като зубър беше умъртвен и разфасован в района на ловното стопанство Воден. А убийците на двата елена все още се издирват. Останките на единия елен са открити в гората между селата Благоево и Балкански. Единия елен е бил транжиран, обезкостен, а другия очевидно е избягал след като е бил прострелен и намерен от трактористи, които са обработвали една нива. На място е извършен оглед от ветеринарен лекар. Животното е било младо, на около 2 години. По първоначални данни в него е стреляно с нарезно оръжие или карабина. Тук се касае за един чиста проба бракониерство. За бракониерите няма сезон, няма време. Има случаи на убити и бременни животни. По-скоро е за месо. Тези неща по принцип ги правят нощно време, предполагам. И не можем да бъдем 24 часа да наблюдаваме цялото землище. От районната прокуратура съобщиха, че разследването по случая продължава, като уточниха, че максималното наказание за това престъпление е една година лишаване от свобода или глоба до 300 лева. 60 години от първия полет на човек в космоса отбелязваме днес в Деня на авиацията и космонавтиката. 18 години след полета на Юрий Гагарин, България става шестата страна в света, участвала в пилотирани полети. Първият ни космонавт Георги Иванов даде специално интервю за БНТ. Вижте част от тези исторически моменти. Потеглихме. С тези думи Юрий Гагарин излита в космоса. Нил Армстронг, знаете, човек, който първи стъпи на Луната, каза: Гагарин ни повика всички нас в космос. Наблюдаю Землю, различаю складки местности, лес, реки, облака. Идилията на първия пилотиран полет едва не завършва с катастрофа. При навлизане в атмосферата, модула за спускане не се отделя от сервизния модул, което предизвиква изключителни турбуленции. 18 години по-късно, на 10 април 1979, Георги Иванов става първия българин, полетял към звездите. Много голямо щастие е първо да видиш Земята отдалеко от 300-400 км. Много е красива, покрита е с синьо-зелени морета и океани. Георги Иванов и командира на полета Николай Рукавишников прекарват едно денонощие 23 часа и една минута около Земята. Станахме тогава, 1979 година, шеста космическа страна, участничка в пилотирани космически полети. В полета Иванов носи със себе си пръст от връхшипка, плиска и бузлуджа. Освен тези символи от България, носихме с нас история славено българска на Паисий и българския трибагнерик.
Поради технически проблем, кораба Союз 33 се налага да се завърне към земята по балистична траектория, при което натоварването е 8-9 пъти тежеста на тялото. Ако можеше да се запише до полет за Марс днес, нашия първи космонавт би го направил без колебание. Бих се записал, но съм в напреднала пубертетна възраст, така че трудно ще ме одобрят за такъв полет дълъг за Марс. През 50-те години се е смятало, че до 2000-та година човечеството ще пътува свободно до Луната и близки планети, а до Еверест ще се качат кулцина, спомня си Георги Иванов. Но както видиш, ти обратно се получи. В космоса до сега са летяли 570 човека, а на Еверест сигурно са вече над 3500-4000 човека. През 69-та американецът Нил Армстронг стъпва на Луната. От ерата на космическата надпревара до днес човека се стреми да освои космоса. Така завършваме. Спокойна вечер.